Те са спасителите на живот на бойното поле, облегчаващи болката, даващи надежда, независимо дали на сушата или в морето. Те са тези, без които не може да протече или завърши една военна операция или учение. В мирно време те работят във военните болници и формированията, дарявайки здраве на военни и цивилни. Те са особена категория – военни лекари. През 2017 година, след дългогодишни усилия на ръководителите на военно-медицинската служба, се изпълни една мечта на поколение военни медици – да се създаде специалност, в която да се обедини военното дело и медицината и в която да се изградят военно-медицински офицери с възможно най-добрата подготовка. Чрез тристранно споразумение между Висшето военноморско училище Никола Йонков в Царо, Военно-медицинска академия и Медицински университет Параскев Стоянов във Варна започна обучението на 20 курсанти в специализация медицинско осигуряване на въоръжените сили. Безспорно това е един от, ще го нарека, най-красивите, най-дръзките и най-успешните образователни проекти, които е реализирало Висшето военноморско училище. Преди 6 години се получи едно много силно съчетание между амбиция, знание, инициативност на три институции, на Варненският медицински университет, на Военно-медицинската академия и на нашето училище. И тогава в много бърз порядък ние построихме модел на едно обучение, което се оказа, модел, който се оказа изключително успешен, перспективен. Нямаше аналог, който да следваме. Около нас, страните около нас, които имат военни медици, по съвсем друг начин протича обучението им. Ние адаптирахме нашите възможности на страната, как да бъде най-удачно, за да обучаваме хора, които да служат в армията като военни медици. Във Варна се оказа най-доброто съчетание, което можеше да се открие. Това е едно елитно военно училище, каквото е военноморското училище, и едно елитно учебно заведение за, по медицина. И от друга страна Военно-медицинска академия, която е безспорен лидер в здравеопазването, както в цивилното, така и във военното, поради липса на други, предполагам. Плахо започна програмата. Интересът от страна на курсантите, на бъдещите курсанти, записани за всеки случай, ако не станат, ако не бъдат приети като цивилни. Но те бързо прозряха, че това е един шанс, който им дава съдбата, и мисля, че съвсем успешно се възползваха от тази възможност. И сега, 6 години по-късно, те ще получат първите спагони. Тези 6 години, особено първата от тях, бяха изключително динамични, защото ние трябваше да променим и подходи, и нагласи към съчетаването на военното образование с една изключително тежка специалност, каквато е магистърска степен по медицина. И буквално от първите седмици, ръка за ръка с ръководството на Медицинският университет, разбира се и с подкрепата на ръководството на Военно-медицинската академия, ние извървяхме своите стъпки. Адаптирахме програмата, променяхме програмата, правихме я по-адекватна към средата, в която работим. Работихме много за мотивацията на нашите курсанти. Работихме за това да изградим комплексни качества. От една страна те да бъдат високи професионалисти в медицината, но от друга да бъдат офицери, лидери, командири, да бъдат готови да поемат отговорности. И мисля, че резултатът е постигнат. 6 години по-късно първите специално обучени военни лекари вече са дипломирани лекари и офицери. Тези 6 години бяха... Същевременно изминаха много бавно, от друга страна много бързо, хем като миг. Беше пълно с всякакъв вид емоции през нашето обучение. Особено първите години. Бяха изпълнени с доста емоции,
доста трудности, които преминахме, предизвикателства най-вече. И на физическо ниво, но повече на психическо ниво, бих казал. Минаха интересно, доста истории се създадаха за 6 години, но всичко това трябва да е в полза и за напред. Сега, като се обърна назад, мога да ви кажа, че с едно штракване и половината години даже се загубват. Но за мен тези 6 години бяха изключително голямо предизвикателство в моя житейски опит. И смятам, че за напред ще има все повече такива предизвикателства, тъй като поемам изцяло отговорността на своите плещи. Преди 6 години си говорихме за трудностите, които съпътстваха и военната служба, и медицинското образование, докато сега някакси тези трудности вече избледняха, след като минаха и последните държавни изпити. Вече знаем, че това, което ни е дало и Военноморско училище, и Медицински университет Варна, бяха задължителни, за да си изградим ние като личности и като бъдещи специалисти, лекари. Освен през изпит по химия и биология, тези бъдещи лекари трябва да преминат през тест по английски език, изпит за физическа годност, проверка на психофизиологически качества и сериозни медицински прегледи. И за разлика от студентите по медицина, курсантите веднага се потапят във военния начин на живот. Обучението им започва с базова военна подготовка, след което полагат военна клетва. Като момент на изживяване, наистина то е най-сложното, защото минаваш от своето удобно ежедневие вкъщи при родителите си, ходиш на училище и изведнъж отиваш във военно училище. Откъсваш се от приятелите си, от родителите си, от всичко познато. И това се случва много бързо, имаш много малко време да се адаптираш, да започнеш да живееш, да говориш по начина, по който говорят военните. Вече се поставят и нови норми, които трябва да спазваш, но минали това нещо, идва по-сложното, което е именно медицинското образование. Главен старшина, старшина първа степен се въртол за бой. Огън! Много съм слаб. Да, това беше първи курс. Тук мисля, че тренирахме за клетвата. Заедно с нашите командири, които са трети и четвърти курс. Да, това бяха едни от първите ни тренировки за клетвата. Да, тогава сме били на 2 седмици служба. Рано ставане, всичко трябва да стане бързо. Стресови ситуации. Беше изключително интересно. С усмивки и напрежение. Има един момент, който няма да забравя никога. Това беше още в първи курс, когато сложихме военната униформа за пръв път и за пръв път чух химна в строй. Тогава чувството беше незабравимо. Просто всички настръхнахме, насълзиха ни се очите, беше запомнящо се. Спомням се, да. Това е Богомил кога? Това е Богомил през 2017 година. Той си е същия лъчезарен човек, малко с 20 кг по-тежък може би единствено, но с доста повече знания и придобит опит спрямо това, което беше. Но все още е с желание да се учи и да се развива. Мисля, че това е най-важното, което човек трябва да поддържа в себе си. Подготвителният период мога да кажа, че в сравнение с всички останали години, сякаш сега ми се струва като песен, защото бяхме заедно с моите колеги от випуска, бяхме заедно и каквото се случва на единия, случва се и на другия. И заедно се подкрепяхме. Но сега, вече като сме сами, по собствени пътища, почваме работа по поделения.
и ще бъде много по-трудно, отколкото в подготвителния период. Се вписах. Как ви приемаха тук останалите курсанти, дори преподавателите? Ами, ако трябва да съм честен, в началото малко трудно. Никой реално от колегите ни в ВМС не знаеш, че ще има друг взвод с лекаря. Отношението беше, бих казал, равно с тях. В нито едно нещо не са ни спестявали. Беше наистина трудно, понеже ние не сме знаели какво ще представлява цялото ни обучение. Ние бяхме първите. Трябваше просто да направим път за останалите. Трябваше да измине това време и ние, и нашите командири, началници. Трябваше да някои неща все пак да се променят, за да може този проект да протече нормално и удобно за всеки и да има най-висока ефикасност. В Морско училище бъдещите лекари изучават различни аспекти на военната служба. От история през гражданско-военно сътрудничество, организация и водене на общовойскови бой, използване на тактическите подразделения от видовете въоръжени сили, до огневи системи и теория на стрелбата. Наблягат на езиковата подготовка и на развитието на лидерски умения. Научават се на практика да използват оръжието, да управляват катер, овладяват водолазни умения, както и оцеляване в разнообразни условия. Подготвят се на симулаторите за различни дейности на кораб. И сега да не сме си давали този отговор, в бъдеще днес ще се замислим, че през всичко, което минахме, има изключително голяма полза, понеже нашата специалност не е само за морските поделения, те са за цяла България и всичко, което сме тренирали, което сме правили, ни е оставило отпечатък в нашето съзнание и наистина е било в наш плюс. Военноморското училище ни даде много. Това, което със сигурност е дало на всички, това е реч и дисциплина. Както в личния живот, така и в службата. Всички станахме доста по-организирани, дори в личен план. Ценим си много повече времето, с което разполагаме. Така че това е нещо, което е единствено и само позитив. Още преди да се закълнат да пазят народ и родина, курсантите влязоха в клиниките и операционните на Военно-медицинска академия, където ще ги отведе пътят им в медицината. И бяха посрещнати от създателите на програмата за обучението им. Тая идея за Военно-медицинския университет не е нова. Тя е сигурно на 20-30 години, но никой не се хвана. Може би и аз, ако си бях направил реална такава преценка, нямаше да се хвана. Обаче пък аз съм човек такъв, че каквото това ви го казвам, за да бъдете ви такива, защото това е хубаво качество. Като погледнеш нивата голяма, не се вижда края, ама като почнеш по-малко, по-малко до къде се стигнеш, па може и да стигнем до края. И така подходихме с идеята за вашето образование. И съм абсолютно откровен с вас, не вярвах, че ще стигнем до тук. Буквално ми се насълзиха очите, като гледах снимките вашите, защото следях процеса много изкъсо. Като ви видях с униформи пред Военноморското училище. Когато черпиш от най-добрия извор знания, това те обрича и ти си най-добре. Където да отидеш, ще ти правиш впечатление. Така че гордете се, че сте бъдещи военни лекари. Защото ако говорим за имидж, Военно-медицинска академия е топ. И това се дължи на нея Николай Петров, не на доцент Одисеева, шефката на реанимацията, а се дължи на всички големи имена, които работят тук. Та така, вие сте вече част от нас. Трябва да го знаете. Вие сте добре дошли при нас винаги. По всякакви въпроси. Това ви е вашия дом. Запомнете го. Първи курс. На тези срещи всички бяхме изключително развълнувани. За пръв път влизахме в Военно-медицинска академия, показаха ни всички клиники, показаха ни операционните зали. Бяхме с едни широко отворени очи и се опитвахме да вземем максимално от това, което ни даваха тези специалисти тогава. И
някак си това ни зареждаше изключително много в тежките моменти на първи курс, тъй като, знаете, тогава режимът беше доста по-строг. Ние като първи ви позволени лекари нямаше до кого да се допитаме за какво предстои от тук нататък и много пъти ни държеше единствено и само мисълта и надеждата какво би могло хубаво да предстои. Така че бяха много зареждащи за нас срещи и безкрайно необходими. Как преодоляхте оксиморона, военен и лекар? Това, че лекари трябва да учат общо войскови бой и някои други подобни военни дисциплини, в същото време да учат как да спасяват човешки живот. Изобщо всички тези неща, които може би на пръв поглед им изглеждат малко странно. Обучението на военните лекари няма ясна формула, въпреки че има такива училища в Европа, достатъчно от които може да се получим. Ние лично сме провеждали среща, както и с сръбските колеги, така и с гръцките, и с турските колеги, и с румънските, и във Франция, в Лион, където съществува такова военно-медицинско училище. Навсякъде се споделя един и същи проблем. Този проблем е, че нашите курсанти са обречени през цялото време на обучение да носят две дини под една мишница. Хем да учат военни науки, хем да учат и медицина. По принцип, медицината е едно от най-трудните неща, които може да се завърши. Защото изисква много информация, приемане, изпитите са тежки, самото обучение е тежко. А военните науки изискват друг начин на напрежение, но също трябва да се положат огромни усилия, включително и физически усилия. Така че това е истинско предизвикателство и то остава това предизвикателство и не е намерена никъде формула, която да бъде леко това обучение. Така че нашите курсанти, ако това им звучи успокояващо, навсякъде, в целия свят, военните медици са подложени на силен стрес в обучението си. Само че това според мен е много полезно, защото самата им професия след това е стресова. Самата организация на работа е стресова. Така че това е само началото на един по-голям стрес. Всъщност най-голямото предизвикателство бе в това да намерим не противоречията между програмите, а общите черти. Да говорим за това, че и офицерите, и лекарите имат много отговорни професии. Да говорим за това, че решенията и на лекарите, и на офицерите много често са свързани с човешки живот. Да говорим за това, че и офицерите, и лекарите трябва да бъдат подготвени да работят в условията на тежък стрес, свързан с боя или стрес, свързан с спасяването на човешки живот. И аз мисля, че ние по-скоро успяхме да намерим печелившите комбинации, преодолявайки противоречията. Със сигурност аз, когато кандидатствах, понеже не знаех какво ще представлява, но ми беше много интересно, защото е нова специалност. Това е едно специфично направление, което включва и медицина, и военно обучение и ми беше много интересно, но когато постъпих, може би да кажем, че съм бил с различни очаквания, но след време осъзнах, че всъщност това много ми допада и дори да не съм бил добър в него в началото, аз се адаптирах към ситуациите и се справих и ми даде чувство на задоволителност. И по този начин си казах, може би това наистина е моя път, може би това наистина е призвание, което аз трябва да продължавам да правя. И съм добър в него, искам да стана още по-добър в него. Имаш ли моменти на колебание, в които си казваш, май сбърках или пък може би трябва да помисля за нещо друго? Има и моменти на колебания, има и моменти на отчаяние, особено когато си в по-тежки ситуации, които за първи път се изблъскваш с тях и е трудно, но човек трябва да има вяра, че това, което прави е за добро и е това, което му е отредено да прави. И
тогава, когато човек поддържа вярата в себе си и ситуациите минават по-лесно, и трудностите минават по-лесно, и така човек успява да продължава да се развива. От военните лекари се изисква не само да отговарят на стандартите за цивилни специалисти, но и да владеят военните аспекти на медицината. Да оказват медицинска помощ в сурови от условия на бедствия и катастрофи или по време на бойни действия. Те също трябва да са запознати с административните и ръководни аспекти на военната медицина. Спецификата на работа на военния лекар е много особена, защото изисква определена организация на труда по време на бойни действия или осигуряване в мирно време на учения, както и мистени зад граница. Това е един специфичен труд, който абсолютно се различава от труда на цивилните лекари. Той изисква специална подготовка. Повечето от времето им е заето с обработка на ранени, които по-рядка патология при цивилния лекар. Отделно те трябва да имат необходимите познания и вече изработени рефлекси да се справят с ситуации, в които идват едномоментно много ранени, търсещи помощ. Да могат да сортират, да определят кои са най-важните неща, които трябва да се свършат за момента, за да се даде най-добър шанс за преживяване на тези ранени. Това е абсолютно изкуство, което не се владее от повечето цивилни лекари и не им е необходимо в работата, но при нас е абсолютно задължително. Отделно, след последните две големи военни операции, каквито бяха в Ирак и в Афганистан, претърпя коренно развитие военно-медицинската служба и организацията на медицинската служба, нейните теоретични и въобще философските постановки, които са заложени в една такава травма система, военна травма система. Те трябва да бъдат обучени в тази насока. Освен това, предполагаемо, нашите военни медици могат да се сблъскат с оръжие за масово поразяване, с биологично оръжие, с химическо оръжие, с ядрено замърсено оръжие, така наречените dirty bombs, нали, които не са атомни бомби по принцип, но са замърсени с радиоактивни материали. Това са неща, които не могат и не знаят цивилните лекари. А нашите хора са длъжни да знаят. Те трябва да бъдат подготвени. Много е важна ролята им, особено в предни позиции, защото от тях зависи дали ще преживее даден ранен по-нататък или не. Затова това е изкуство, което трябва наистина да се развият тия качества преди да отидат на бойната линия. Често средата, в която се работи най-вече, когато е във военно време, е много специфична и никъде другаде не може да се срещне това нещо. И винаги за мен работата в военно време на полеви условия е било най-интересната част, която съм искал да изуча и която съм искал да видя наживо. До някъде успяхме да се срещнем с това, когато правихме обучение с Националната гвардия на САЩ през лятото. Те ни показаха и успяха да ни пресъздадат доста реална среда. Това много променя мотивацията на човек да се бори и да знае за какво го прави. Бъдещите медици под пагон овладяват медицината на теория в университета във Варна, но изкуството да бъдеш лекар им разкриват стажовете в клиниките на Военно-медицинска академия. Стажовете във Военно-медицинска академия ни дадоха необходимата практика и ни заредиха с малко самочувствие за напред. Разбира се, не е твърде голямо, но имахме нужда от това, тъй като само на теория нещата не седят по същия начин, така че имахме възможността да се докоснем до тези специалисти, да ни покажат какво ще представлява работата след години за нас. И това беше безценен опит за нас.
Там мога да кажа, че ни премина главно практическото обучение, за което ние сме много доволни. Наистина сме благодарни на Военно-медицинска академия. Имаше много коректно отношение от тяхна страна и всичко, което са ни обяснявали и са ни научили, доста сме внимавали в тези неща и сме благодарни. Да. Моят първи стаж беше в спешното отделение, така че всички пациенти, които минаваха оттам и с които за първ път се сблъсквах с реално ситуации, в които трябва да реагираш веднага, да останеш хладнокръвен и организацията на лекарите. Стъпка по стъпка какво трябва да се извърши. Това е нещото, което ми е направило най-силно впечатление и ме е накарало все повече да чета и да си правя алгоритмите в главата, за да знам кое след кое следва. Защото е важно в такива моменти, в които просто време няма, трябва човек да знае как да реагира. Имаш ли момент през тези 6 години, в които вече осъзнахте, че успяхте с този път? Мисля, че след третата или четвъртата година бях сигурен, че ще успея, но това, което е най-окуражаващото е всеки курс, когато дойде. Аз задължително се срещам с тях и то не един път. Но много внимателно следа погледа им и следа това, което те говорят и споделят с нас. И виждам, че те с всяка измината година вече имат съвсем ясни планове в главата си. Защото започват да осъзнават това, което аз съм им говорил и моите колеги им говорят. Че ние ще им дадем възможности. Ние ще им дадем възможности да се развиват в офицерската им професия, т.е. кариерно израстване. Ние ще им дадем възможност да се развиват в академично израстване. Ние ще им дадем възможност да специализират, т.е. в лекарската професия, от най-добрите, които са в България. Те започват да си нареждат приоритетите в главата и кое е важно за тях. Дали и трите неща са важни, дали някои от тези приоритети са по-важни. И как ще се готват, за да поемат тия предизвикателства. Защото много пъти съм им повтарял, че те трябва да бъдат готови за предизвикателствата. Те могат да бъдат от най-различен характер. Включително и да се отвори по неочаквания за тях начин, например да поемат командни функции още много-много рано. Ако не са се готвили през цялото време за това, не са го осъзнато не са се готвили, те няма как да успеят. Затова те трябва да се готват от първия момент. Няма нищо лошо в това да си пожелаят да бъдат начало на медицинската служба, да станат генерали. Генерала трябва да се изгражда от веднага, като започне професията. Малко след първият им сестрински стаж, четвърти курс, се наложи да се сблъскат с реалната медицина. Те поеха грижата за заразените с COVID курсанти във Висшето военноморско училище. Коронавирусът порази 82-ма курсанти, а бъдещите медици бяха в помощ на лекарите от училището. Беше 8 март, когато ни затвориха. Така официално ни казаха, че трябва да останем в Висшето военноморско училище поради пандемията с COVID-19. Все още никой не си даваше сметка какво точно представлява, за колко време ще бъдем затворени, какво предстои от тук нататък. Много от колегите се разболяхме естествено заедно, все пак живеем заедно и ние трябваше да предприемем мерки, които ние, разбира се, участвахме като бъдещи лекари. Това беше първата крачка към действителната ни професия. Така че помагахме с каквото можем. Основно това беше да преглеждаме нашите колеги, да мерим с пулс и оксиметъра, минавахме на визитация, така наречена. Ние бяхме затворени на територията на морско училище и прекарахме близо 70 дни в пълна изолация. COVID естествено стигна и до нас. Като затворени на едно място, бяхме поставени пред огромния проблем, че много хора започваха да се заразяват едновременно и да развиват симптоми. А живеейки на едно място, беше много трудно да се разделим. И всъщност тази подготовка, която казах още в началото, че ни даде морско училище и дисциплината, с която вече можехме добре да
да се справяме с трудни ситуации, се умяхме, аз и колегите ми, просто да направим една система, която работеше с няколко зони, в които можеха да се разпределят болните с симптоми, без симптоми. И бяхме направили график, по който график всеки един от нас, лекарите, които още не бяха заболяли, минавахме и наблюдавахме своите пациенти. И всъщност това бяха нашите първи пациенти в медицинската ни, изобщо в образованието ни, като следваща практика. Година след година те проправиха пътя на специализация медицинско осигуряване на въоръжените сили. Имаха спадове и възходи, редуваха загуби и победи, за да останат в историята като първия випуск специално обучени военни лекари. Плюс или минус е това да си този, който започва в началото? Не знам дали е плюс, но със сигурност е едно предизвикателство, което те кара да развиеш качества. То е предизвикателство и за двете страни. И за нас, като техни ментори, така и за тях, като наши обучаеми. Защото, колкото и да не се струва, че като че ли всички неща са ясни, не са ясни. Понякога малките камъчета обръщат каруцата и ние знаехме, че ще имаме такива неща. Затова много внимателно сме следяли целия процес. Да не би да допуснем някое камъче да обърне каруцата. Да не ги водим до отчаяние, да не ги водим до демотивация. Заради това, че ние не можем да вземем решение как трябва да се постъпи в дадена ситуация. Всъщност, едно от важните неща, начини за обучение на младите хора е чрез личния пример. Как ти взимаш решение? Дали взимаш правилно решение, дали взимаш бързо решение, дали се колебаеш? И за нас беше същото предизвикателство като за тях. От плюсовете, хубаво е да си първи. Все пак предстои нещо ново, нещо интересно. От друга страна, имаше доста негативи през годините, най-малко свързано с организацията между институциите. Все пак не се знаеше какво ще се случи с нас. Ние трябваше да проправим път за младите поколения, който беше трънлив и дълъг. Така че имаше си плюсове, имаше и минуси. Не мога да кажа кое е било повече. От призмата на моя миглоглед бих казала повече отговорности, защото ние поправяме пътя на по-младите от нас. Тоест грешките, с които не можем да се справим, на тях ще им е още по-трудно да се справят. Каквото заложим ние като летва, за тях ще бъде много по-трудно да минат. Затова е много отговорно ние добре да се представим и да им покажем, че ние сме успяли това да им даде нагласа, че щом едните преди тях са успели, ето и ние ще успеем. Значи не е непостижимо, само трябва още малко да дадат от себе си. От лекота има и бонуси. Ние сме първите, за нас винаги са били правени малко или много компромиси. Сега, след като дадоха разпределението за местата, ако ще забележите, че там са само големи областни градове, с много места в столицата, много места в Варна също така, има и в Бургас. Така че това е една от привилегиите. За нас може би ще отпуснат по-хубави места, отколкото за следващите по веригата. Но това са и рисковете на професията. Така че за всички по-надолу ще бъде една идея по-лесно, защото имат поглед напред, поглед към бъдещето. Могат да видят, че всъщност има реализация в професията, която са избрали да следват, което според мен трябва наистина да им помага. Как се става първенец? Първенец на специализация се става малко трудно, с много лишения, докато колегите ми от медицинския университет, те имат повече време, лично време. Ние го нямахме и
Реално аз успях да съчетая ученето с недостига на лично време. Изцяло го обърнах към обучението, към усъвършенстването на моите знания. За да станеш отличник, какво си иска? Лишения. Най-много лишения. Избигаш от какво да се лишиш, за да можеш да дадеш най-доброто от себе си за едното, съответно и за другото образование, тъй като ние взимаме две дипломи все пак. Пропуснали сме много рождени дни, много крещенета и сватби на свои близки, които са незаменими. Така е, но когато погледнеш назад и можеш да си се лишил и да не си постигнал нищо, в моя случай смея да твърдя, че съм се лишила. И когато погледна назад, виждам защо съм се лишавала, за да получа много отлични оценки, за да се доказвам. Виждам, че имало смисъл всичките тези лишения, но спомените никой няма да ти ги върне. За да станеш отличник, трябва много да четеш. С изключителен труд и постоянство. И не само в медицинския университет, тъй като качествата, които изискват медицински университет, са доста различни от тези, които се изискват в висшето военноморско училище, един военнослужещ, реда, дисциплината, изключването на съзнанието в някои моменти и богатото въображение, което е необходимо все пак и за работата при медиците, както и по-иновативно мислене. Така че и от двете. Часове след като получат лейтенантските си пагони, младите лекари ще започнат своята служба във военните формирования. Ще планират и осъществяват медицинското осигуряване на елитни части на сухопътните войски, военновъздушните сили, военноморските сили, силите за специални операции и военните училища. Аз очаквам да успея да привлека хора, с които да изградим един хубав и успешен екип, който да може да се справи успешно с осигуряването на формированията и зададените им задачи. Аз силно желая да си осигуря добър медицински пункт, който да е осигурен от към средства и хора и да се справим с всички поставени ни задачи. И там си сте първите, какво очакваш? Интересен въпрос, понеже не сме прекарали доста време в поделение, но имаме доста командира началници, които също така отделят от своето време, за да могат да ни обяснят, доколкото могат да ни разяснят каква ще бъде нашата работа, свързана с военните поделения. От наша страна вече зависи само нашата медицинска подготовка и как ние ще можем да се включим в цялата работна дейност в формированието. Какви хора и какви офицери изпращате сега във военните формирования? Изпращаме умни момчета и момичета, изключително мотивирани момичета и момчета, защото мога да кажа, че нашите дами в тая програма може би са с едно ниво на мотивация по-високо, по-високи, отговорни хора. Хора, които между другото без специална защита и без имунизация в първите дни на COVID-пандемията се грижиха за своите болни колеги. Хора, които са преминали през много изпитания и моето убеждение е, че те ще се справят с предстоящите задачи. Какво ще посрещне военно-медицинската служба според вас? Какви хора? Ще посрещне първите си истински военно-медицински офицери. Наистина истински. Защото аз си спомням и съм съвсем критичен към своята кариера. В началото се чувствах доста не на място. Аз съм завършил само цивилно училище и след това около една година обучение за военен лекар. Чувствах
празнотите в това обучение, чувствах недостатъчната си подготовка и заради това толкова много държахме да се случи това обучение по този начин, който се случи. Защото сега ще отидат едни истински дисциплинирани офицери, които разбират добре военната наука, вникват в нея. По този начин още по-добре осъзнават и място на и ролята на медицинската служба във всички процеси, които се случват в армията. А те са неделими, абсолютно неделими от основния живот и задачи, които изпълнява българската армия, независимо къде, дали в страната, дали в чужбина, в мирно или в военно време. Те със сигурност ще имат по-добро самочувствие от нас, когато заминахме по военните части. И с право ще го имат това самочувствие, защото са далеч по-подготвени. Заслужаваше ли си този избор? Напълно си заслужаваше. Не съжалявам изобщо. Изобщо не съжалявам за избора си. Смятам, че повече млади хора трябва да се включват към това обучение, които желаят също да се обучават медицина. Въпреки, че е голямо предизвикателство с много трудности по пътя, смятам, че си заслужава. Заслужаваше си. Вече когато съм на финалната права, мога да кажа, че всичко си е заслужавало и не бих променила нито едно решение, което съм взела до момента. Да, по! Здесь!